Здравейте! Днес ще се спрем на темата какъв е произходът на бавния туризъм. Автори като Пол Бак и Сердан потвърждават, че бавният туризъм може да се обясни само с еволюцията на социалната мисъл през последните години. Ники Гарднър, редактор на Hidden Europe Magazine 23 и автор на манифест за бавното пътуване от 2009 година, първоначално характеризира бавния туризъм както чрез интензивността на дейностите в дестинацията, така и чрез съзнателното решение на туриста или пътник. По същия начин Хейтман през 2011 година потвърждава значението и концепцията на бавния туризъм и изместването на фокуса от постигане на количество и обем на преживявания по време на почивката към качество, обикновено по-малко преживяване. Изследователско проучване относно международните тенденции и иновации в бавния туризъм на Заго потвърждава, че едно туристическо преживяване може да се нарече бавен туризъм, само ако удовлетворява 6 измерения, както от гледна точка на търсенето, така и на предлагането. Това са времето, бавността, другостта, автентичността, устойчивостта и емоцията. И накрая Сердан през 2017 година и Печек през 2015 определят бавния туризъм като съвкупност от 4 измерения всяко, включително екологичност, опити, икономически и етични аспекти, местност, устойчивост, опит и социално благополучие. Определя се като времево измерение на бизнеса и териториалната организация на дейността, това число дългосрочно планиране, отделено време за подобряване на бизнеса и отношенията с клиентите и наличността на услуги във времето, от гледна точка на предлагането и правото да си възвърнете мързела като клиент, освобождавайки се от вина. Бавността се дефинира като време на безделие и мързел, за разлика от девиза „времето е пари“. Тази философия води до използване на бавни превозни средства, бавни програми и бавно освояване на променящите се пейзажи. Другостта се определя като сфера на взаимоотношения между индивиди с различни мнения, вярвания, знания и култури, които създават плодотворни възможности за обмен между тях. По-специално връзката между гости и местното население, предлагането на туризъм и самите гости. Автентичността се дефинира като способност за създаване и предлагане на преживяване, което се характеризира нематериално и тясно свързано с културата и местните традиции, както и обратното – стандартизирани, глобализирани продукти и услуги. Устойчивостта се дефинира като въздействието на туристическата дейност върху местната среда, икономика и общество, а емоцията като способността за генериране на незабравими моменти, които карат госта да си тръгне. Транспортните условия, които са свързани с слово туризъм, също са от значение. Заго през 2011 година идентифицира различни средства за придвижване в бавния туризъм и ги разделя на две основни категории – естествени и механични средства. В рамките на първите той посочва ходене, колоездене, конна езда или използване на други животни. Във втория се споменава кола, обществен транспорт, автобус, преносимо жилище като кемпер и нови употреби на превозни средства. Например, електрически превозни средства, споделяне на автомобили и така нататък, които са по-щадящи за околната среда. Също така могат да се посочат мотоциклет, железопътна линия, каране на балон с горещ въздух или поне полет, който не е с реактивен двигател или замърсяващ околната среда, като самолетите, и всякакъв вид плаване или гребане, тъй като други морски условия могат да се считат за замърсяващи и неподходящи за бавен туризъм. Каравани автокемпери позволяват на туристите да имат преносим дом и да се наслаждават на открит въздух. Въздушните средства като летене с балон, планиране или ако неизбежно, трябва да доводят до избягване на реактивни самолети за достигане до далечни дестинации. Морските средства са ветроходство, кано, каяк, всичко с изключение на масивните пакети за круизен туризъм. Както може да се види, това, което от значение не е самото средство за придвижване или колко то замърсява, по-скоро преднамереността и отношението към времето и икономическото, екологичното и социалното, както и проблеми с устойчивостта на пътника. Както заявява Сердан през 2017 година,
Дори се предполага, че бавните пътуващи мислят за туризма по различен начин от тези, които не пътуват бавно. Пътуващите, които не пътуват бавно, са склонни първо да изберат дестинацията и след това да узнаят как да стигнат до там, много често с самолет. Бавно пътуващите, от друга страна, са склонни да избират първо вида транспорт и след това да разберат къде могат да отидат. Това също означава, че практикуването на бавен туризъм и летането на дълги разстояния не са съвместими практики. В интерес на истината, бавният пътник може да сметне дълъг полет за приемлив, например, когато пътува на дълга ваканция, при условие, че счита, че авиокомпанията има чувствителност към намаляването на въглеродните емисии, уважение към местните общности и устойчиво използване на времето. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!